Някакви звезди са активирани. Да бе, наживо сме. Друж. Здравейте, скъпи приятели. Петър Вълкачовски се включва, за да ви покажа най-дълго време протестиращия съм аз от протестите 2020 година. Защо чиста магазина и го оправям, ще го налепят с новите рекламни материали във връзка с участието на местните избори. И искам да ви кажа с една дума, защо искам да се кандидатирам, защото искам да имам повече от 3 минути. Да ми дадете повече от 3 минути на изказване в Общинския съвет, за да питам къде са обществените пари във връзка с корупционни съмнения, твърде сериозни за корупционни схеми по обществени пътища, строителство, саниране, градинки и така нататък. Случаите са безброй много. От 2020 година президента, когато вдигна юмрука, тогава ги налепих тия плакати, в момента ги чиста. Сега сме преди местните избори 2023 година. Той магазин не е работил, именно заради това, защото търсих обществените права и ме заплашваха проверяващите от община Враца, включително с мутри, караме с мутри, като това много пъти съм го казвал. И естествено спрях да ми работи магазина. Това беше точно пандемията, когато специално магазините за компютри бяха с най-много оборот. И така, издигнат съм за местните избори от коалиция Граждани за общината. Тя с номер 14 в листата, а аз ще бъда в втори поред в листата или номер 102. И така, това е за сега, бъдете здрави!